до без граници. Джони Тест! Майка му заета, баща му все го учи. Джони Тест! Най-добрият му приятел е говорещо куче. Като са шико с нещо по-добре, не му се мяркай. Мега екшън се развива някъде в парка. Превръща се в чудовище, но всичко е на жест. Всичко е на жест. Джони Тест! Джони Тест! Това е животът на нашия Джони Тест! Всичко е на жест. Джони! Това е животът на Джони! Това е животът на нашия Джони Тест! Джони Тест по идея на Скот Фелоус. Джони Хикс. Ново начало. Сценарист Скот Фелоус. Дюки, денят на Земята е! Знаеш ли какво значи това? Искаш да научиш как да опазиш нашата безценна планета? Не! Ще ходя на карнавала по случай Деня на Земята в Централния парк на Бекон. Говоря ти за игри, състезания по готварство и най-голямата екологична надуваема къща в света. И татко каза, че ще ни вземе в 10 часа. Голям мъж плаче. Котенце е паднало в кладенец и не могат да го спасят. Толкова е тъжно. Коте, да, неприятно. Заведи си и кучето на карнавала. Не мога да ида на карнавала, като знам, че малкото коте не може да излезе. Значи, ако някой спаси котката, ще ни заведеш? О, да. Превърнете ни в Джони Хикс и Супер Дюки! Ще спасявам котка. Откажи се, заети сме. Действайте, иначе ще ви връхлетя със силата на 1000 ужасни братя за 500 луни! О, ма е сериозен. О, не искам да спасявам котка. Не обичам котки. Куче съм. Това ми е работата. Да, но обичаш карнавали и надуваеми къщички. Лети сега! Назад, граждани! Това определено е работа за Джони Хикс! Добре, тате, е време да отидем на карнавала и... Сега Едно какво? коте се намира в горяща гора. Не може да бъде! Това изглежда работа за ураганни ръце! Време е да отидем на веселия карнавал! Едно коте е на влак, който ще падне от скала. Мутантски сили, бързо! Уморих се. Няма да съм супер куче. Какво им става на котките? Господа, последният план да сразим Джони Тест работи! Атаките срещу беззащитни котета отслабват силите му! Което означава, че по-лесно ще го заледя с новите си субатомни криогенни ледени лазери. Сега няма никакъв шанс Джони да успее да спре злата петорка. Но сме само 4, откакто пчеларя харесва Джони! Ето защо имаме нов член на групата си! Господа, представям ви Зизрар, краля на картиците! Върнах се! Момент, не сме ли в тресавище? Не! Съжалявам. Супер новина! Няма повече котки в опасност. За това да отиваме на карнавала. О, изглеждате уморени и... Какво става? Това е злата петорка, която ще спре Джони в търсене на отмъщение! Отново! Но сте само 4. Върнах се! Ти вече го каза! Хубаво! Тогава посрещнете моята мутантска огнева мощ! Твърде съм уморен! Бягай! Свършено е с нас! Не можеш да избягаш от нас, Джони Хикс! Пак ли тези досадници? Вие сте в мутантските костюми, направете нещо! Уморени сме. Цял ден спасявахме котки. Силите ни са изчерпани. Ще
вдигнем мощността в станцията и ще ви заредим с още енергия. Ще ми дадете ли нови умения? Примерно да виждам през стени. Бързо! Опитват се да презаредят! Време е да замразим експеримента сега! О, чувствам се особено. По-странно от обикновено. Като Камила. Усещам нещо горещо в... Ами... И те получиха мутантски умения! Нека ви го обясним така! Огнева борба! Към ковалката! Не можеш да избягаш от нас и нашите нови мутантски умения, Джони Хикс! Лоша работа. Наистина. Знам! Сега как ще ида на карнавала? Не, лошо е, защото татко е замразен. Злата петорка е превзела дома ни. Как ще ги победим без лабораторията? Може да използваме още една супер лаборатория. О, ужас. Сделката е следната. Позволявам ви да ползвате лабораторията, ако Сюзан дойде на карнавала с мен и ме целуне в тунела на любовта по устата. Аха, да. Или така. Червило, стоп, шикшок! Яко! Да вървим! Вижте, машината за телекинеза осигурява нови телекинетични мутантски умения и техните допълнения. Застанете в центъра! Вече са момент. Виждам разни неща! Какво ще правим с новите си мутантски сили? Да превземем света? Кой иска да завладеем света? Ей, дойдем на празника на земята, за който спомена Джони. Ще има страхотно състезание по надяждане с чили. Те са в хола и обсъждат какво да правят. Точно на мястото, където ни трябват. Какви други мутантски сили имаме? Да се телепортирате. Хайде, бе! Свалете ръцете си, телепортирайте се, победете злата петорка и ги доведете тук, където ще ги заключим в тази клетка. Добър план! Джони Хикс и Супер Дюки отлитат! О, това е хубаво мутантско умение и... Няма ги! Чакай! Точно така, бягайте! Бягайте от нашето мутантско превъзходство! Трябва да опитате това зелено чили. О, а това е с малко повече боб. На карнавала са превземат града. Разбира се! Активирам телепортно умение! Знам. Искате да се предам и да прекръстим града. И така нататък. Дрън, ела да ни спасиш, Джони Хикс. Викай колкото си искаш, кмете, но Джони Хикс е избягал, знай! Помисли пак, хахо! Вие сте само двама мутанти, а ние сме общо петима! Обърнете се и ги изпепелете! Телепортирай се! О, супер! Може да се телепортира! Ние не можем! Лоша работа! Предлагам да избягате, господине, докато още имате 9 живота. Хей, искате ли на разходка? Сега двама, още трима. Аз напускам. О, ще се върнеш! Хайде, Джони Хикс и Супер Глупчо, покажете се! Застанете някъде, където да ви виждам! Ето те! О, това не е честно! Ненавиждам това хлапе и това супер куче! Хей, телепортирайте клетката до карнавала и си спестете разкарването. Защо не? Предавам се! Вашите умения са твърде силни! Ще вляза в клетката! Ще размразиш, татко, и ще спреш да ме дразниш, за да отида до надуваемата къща. О, да! Да! Не! Защото сега сте заледени и напълно неподвижни. Да! Най-сетне сразихме Джони Хикс и помощника му Супер Куче! А ние сме обречени! Това чили наистина е фантастично. Изядох цялото гърне. Цяло гърне ли каза? О, да. С допълнително боб и
О, и аз имам мутантската сила, нали? Нас ли търсите? Защо избра чилито? Не можа ли да си вземеш нещо друго? Как да ги победим, мой приятелю, с супермутантски сили? По стария начин. Благодаря, Джони Хикс! Ти отново спаси града ни! А сега да се порадваме на карнавала по случай Деня на Земята! Да се веселим! Да идем да поскачаме в надуваемата къща. Защото светът отново е спасен! О, какво е това? Джони Тест, обещах ти един ден да се върна. И ето ме, празнувай края на карнавала по случай Деня на Земята. Исках да поскачам в надуваемата къща. Следва продължение. Джони Хикс, финалът. Сценарист Скот Фелмс. О, не мога да дишам с маската! Повтарям, исках да поскачам в надуваемата къща. Източете водата и сечете всички дървета на тази омразна планета! И заловете Джони Тест. Телепорт! Спряхте ли злата петорка? Имаме още един дребен проблем. Проклятие! Но няма значение. Джони ще загине заедно с тази планета. И... О, ужас! Каза, че няма да завладяваме земята. Обещах да си помисля да не завладяваме земята. Помислих си и вече реших да я Нали завладея. тръгнахме на почивка? Ти обеща да не работиш и да не търсиш отмъщение. Аз съм зъл управник. Не ти харесва? Тогава ти управлявай планетата ни. Аз напускам. Няма да позволя това. Стига! Наказана си до края на тази нашественическа ваканция без телевизия. Добре, преместете се в атмосферата и продължавайте да източвате природните богатства. Имаме 1 час преди да източат всички водни ресурси и да останем без въздух заради липсата на дървета. Тогава имаме само един начин на действие. Моля ви, Джони, Сюзан и Мери, те спомогнете ни! Загубени сме! Я, проработи. Хубави костюми. Сега, какво да правим? Побеждавали сме Дарк Вегани преди и ще го направим пак, защото няма да пропусна карнавала! С извънземните кораби ще стигнем до кораба майка и ще пробием защитното му поле. После ще пуснем лазерните урадия, ще сразим армадата, ще си върнем водата и дърветата и ще спасим земята. Уи, обичам ви, деца, да действаме. О, Дарк Веган ще бъде победен! Да, това е Джони! Огън! Струва ми се, че те ни победиха. Да имате резервен план? Веган е оборудвал корабите си с оръжия и е твърде мощен за нашите. Няма как да го победим отвън. Чакай! Това е работа за новия и усъвършенстван Джони Хикс! Ще се телепортирам в кораба и Веган няма да знае, че съм там. Сега ми трябва нещо, с което да взривя армадата на извънземните. Джони, това е специално експериментално взривно устройство. Прототип, което означава, че имаш само един опит. Късмет! Чакай, идвам с теб. Няма да ти позволя да действаш сам, а и обичам да се телепортирам. Забавно е. Да се телепортираме тогава! Засечен извънземен метал! Засечен извънземен метал! Телепортирай се да се връщаме! Какво стана? Имаха съвършени детектори за метал и засякоха бомбата.
Бомбата ли? Добре, нямаме оръжия. Планетата ни е обречена. Да, сетих се. Да идем до карнавала по случай Деня на Земята и да поскачаме в надуваемата къща преди светът да бъде съкрушен. Кой е с мен? Чакай, карнавалът! Сетих се! Може да влезем в кораба на Дарк Вейган с оръжия. Много мощни и мутантски оръжия. Понякога ми се иска да бях момиче. И тогава щях да бъда по-мил, не толкова зъл. Аз искам да млъкнеш! Време беше някой да дойде! Умрях от жажда! И да започваме преговорите. А? Земята няма да съществува, освен ако не ни помогнете. Як? Остават ни само 10 минути, освен ако не се съюзите с Джони и не победите злото. Няма да помогнем на Джони Тест. Искаме да го сразим. Затова си направихме тези костюми. Но вие искате да превземете света, а няма да има какво да превземате, ако светът изчезне. Вижте, Джони ме дразни, но този път е прав. Добре, приятели! Това е само временно, но посрещнете не толкова злата петорка, която помага на Джони! Знам, че ще съжалявам, но какъв е планът? Ще се телепортираме на кораба, вие ще ме пазите, докато аз намеря отзивчивата дъщеря на Дарк Вейган, Джилиан, и разбера как да спра армадата. Сериозно? Това ли е планът? Друго не се сещаме. Хванете се за ръцете ни и се пригответе за телепортация. Чакайте! Внимавайте, като използвате силите си, докато се държите за ръце. Вашата връзка може да увеличи силите ви до 500%. И да създаде най-мощната, но много взривоопасна мутантска мощ. Да, добре, че ни казахте. Бързо! Всички земни ресурси ще бъдат изчерпани след 5 минути. Представям си физиономията на Джони Тест. Точно сега. Обещах му да се върна и се върнах. С гръм и трясък. Да, точно така. Да намерим Джилиан. Задействам телепатична сила. Заключена е в стаята си. Спалното отделение. Ниво В. Имаме си компания! Аз ще ги спра. Намерете момичето! Оцелиха ми ухото! Джони, измъкни ни от тук! Голяма аларма. Какъв е този страшен звук? Имаме нарушител на борда. Извличане на земните ресурси, завършено след 1 минута и 23 секунди. Джони, какво правиш тук? Опитвам се да спася планетата. Можеш ли да ни помогнеш? Ако ме заведете до главната станция, има бутон за самоунищожение, който може да разруши армадата и да върне ресурсите на Земята. Като по този начин ще я спаси. И никой няма да пострада, защото всички ще избягат със сувалки. Да, това става. Фантастичен начин на придвижване. Ще ми се да имах това умение. Те са тук! Неутрализирайте ги! Използвайте умението огнева мощ! Сега да натиснем копчето за самоунищожение и копчето изчезна! Аз наистина съм гениален! Добре, че преместих копчето за самоунищожение. О, щяхме да успеем. Защо винаги си против мен? Аз те обичам, аз съм ти баща. Оя, Джони Тест! Ти и светът ти сте обречени. Извличане на земните ресурси, завършено след 45 секунди. Ненавиждам те, тате. О, не е вярно! Знам, че харесваш Джони, но не ми е ясно защо. Затова ще пощадя него и странните му приятели и ще ги затворя в зоопарка във Веган Дог. Не можем да победим армадата! Земята е обречена, а ние също! Сега ще изпадна в истерия. Чакайте, можем да я унищожим. Заедно може да формираме гигантска супермутантска сила и да сразим армадата. Да, както и себе си. Да, и да спасим Земята. Ти си смело, хлапе. Радвам се, че се познавахме, Джони Хикс. Мислех си, че всичко ще свърши с заледяване, не с огнен взрив. Джилиан, вземи кучето ми и бягай до совалката. Гледката няма да е приятна. Толкова си смел, Джони. Ако беше на 16 години, щях да те целуна. Целуни мен. Не, оставам с вас. Къде отива тя? Какво прави той сега? Джони! Извличането ще завърши след 10, 9... Мега огнева мощ! Готови! Хей,
Благодаря, че ме прибра от кучкарника. Благодаря, че си най-страхотното куче. Мега, огнева мощ, бързо! Къде е Джони? Спаси света ви, но не и себе си. Той искаше само да поскача в гигантската надуваема къщичка на карнавала. Беше най-смелият малолетен войник, когото съм познавал. Имам чувството, че сега го чувам как вика и пада от небето. Чакайте! Това беше практично и весело. Джони! Какво очаквахте? Той е звездата на нашето шоу. Джони Тест! Ще си отмъстя, да знаеш! Да, дрън, дрън, дрън. Гледай да е след карнавала, може ли? Не разбирам защо всички се смеем! Ще ми паднеш! Филмът е обработен в студио Доли. Преводач Кати Бобева. Ролите озвучиха актьорите Живко Джуранов, Ненчо Балабанов, Татяна Етимова, Боряна Йорданова, Светослава Симеонова, Кирил Бояджиев, Тодор Георгиев, Емил Емилов, Петър Бонев. Тон режисьори Цветелина Цветкова, Ясен Пенчев, Илиан Апостолов, режисьор на дублажа Даниела Горанова.